Здравейте, малки и големи приятели! Добре дошли в Life Discovery. Аз съм Катерина. Днес с вас ще изследваме някои различни аромати. Здравейте отново! Ето ни в нашата градина, седнали сме удобно на едно одяло за пикник и сега ще използваме носа си, за да изследваме някои аромати. В тези 5 шишенца имам 5 различни аромати. Нека ги усетим. Тези, които вече сме усетили, ще оставяме от тази страна на подложката. Да опитаме следващия. И той идва тук. Ами следващия. Какъв ли ще бъде? Имаме още 2. Хайде да видим последния. Добре. Разбрахме какви са ароматите в тези шишенца. В тези имаме същите аромати, което означава, че всяко синьо шишенце има свой червен двойник. Можем ли да го намерим? Хайде да опитаме. Ще си ги извадим и ще си ги поставим на същото място, където бяха първите шишенца, защото все още не знаем кое шишенце какъв аромат крие. Ще вземем първо аромат, който познаваме. Нека го помиришем отново. Сега знаем какъв аромат търсим. Започваме с първото. Не мисля, че е същото. Тези, които не са двойниците, ще ги слагаме ето тук. Ще се върнем към тях малко по-късно. Нека да проверим следващото шишенце. Определено не е същото. Ами следващото? Не мисля. Може би забравихте първи аромат. Нека да го помиришем отново. Хайде да продължим със следващото. Същото е. Това е нашия първи двойник. Ще си ги сложим тук долу, заедно, защото са две абсолютно еднакви миризми. Нека да видим следващото. Първо проверяваме какво търсим. Сега ще върнем тези, защото ще ги проверяваме отново. Едва ли им помним ароматите. Хайде да видим. Със сигурност не е това, което търся. Ами това. А, ето го. Нашите втори двойници. Продължаваме с следващата. Търсим. Добре. Не забравяйте да си върнете бутилките в началото. Хайде да видим какво имаме тук. Не. Тази бутилка явно не е двойник на нито едно до сега. Ето го. Имаме 3 двойника. Почти успяхме. Останаха ни само 2 аромата. Хайде да видим какво имаме тук. Интересен е. Връщаме го тук и си го взимаме, за да го проверим. Ето го!
Оказа се, че е двойник на тази миризма. И последната. Дали ще съвпадне? Абсолютно. Готови сме, приятели. Успяхме да намерим двойниците на всичките тези пет миризми. Сега може да излезете навън и да видите какви са ароматите на цветята във вашия парк, на тревата във вашия парк или на каквото вие пожелаете. Благодаря ви, че бяхте с мен днес. Ще се видим следващия път. До тогава не спирайте да изследвате света около себе си.